Здравейте, мили приятели на Ким Нюз! Аз съм Теди, това е Мони и зад нас така разпознаваемия Никита. Остава по-малко от месец до Коледа. Затова в няколко поредни емисии ще ви разкажем най-интересните факти за Коледа. Сега започваме с най-фундаменталния въпрос. Колко са елените на дядо Коледа? Според легендата, дядо Коледа пътува с вълшебна шина, теглена от летящи елени. Първоначално те били само 8 на брой, докато не се появил 9-ти елен Рудолф. Ето и кои са те. Стрела. Първият северен елен с златен нагръдник и две огърлици. Той носи падналите златни косънчета на най-бедните деца. Танцор. Този елен е танцорът на екипа, който научава децата как да танцуват и да повдигат настроението на тези, които са тъжни. Купидон. Помага в любовните въпроси. Този елен разпознава най-добрите деца и ги представя на дядо Коледа. Донор. Еленът, който не само знае да пее, но имитира женските и мъжки гласове, създавайки забавление за всяко дете. Светкавица. Дашър. Защитникът на подаръците използва зъбите си като оръжие срещу птиците, които се опитват да ги отнемат. Блицен. Близнакът на Виксен, който също притежава златен наръчник и огърлица. Падащите златни косънчета се превръщат в малки цвечета на земята. Пренсър. Вторият танцор в екипа, който помага на Денсър да научи децата как да танцуват. И Рудолф. 9-тият елен в екипа. Рудолф има огромен червен нос, който свети толкова силно, че осветява пътя и позволява на екипа да лети и през мъглата. Това беше краят на нашата първа коледна емисия. Мислете за нас! Ние мислим за вас. Очаквайте ни скоро!